Здравей. Приятно ми е, Герчо. Гледаш и смеша село добри хора. Силно. Тук живеят не само най-добрите хора, ами и най-веселите. По-весели от тях аз не познавам. Вие сигурно сте се срещнали с някой от тях. Да ви предупредя, само от клюкарки не можем да се отървем. Как пък всичко виждат, всичко чуват? Аз не зная, но не и си. Иначе весело ни е на душа. Ето и тъпън се чува да ви. Малко и Петър ще научи. А пък и хоро може да се извие. Хайде аз да бегам, че работа ме чака. А пък вие се повеселете. Какъв е този народ, дето се е събрал? Ети и миналата година бяха тук. Червени, надути, като ръбини. Кога ги ядосаш? Гледай надалече, че ще те ти цветят на мига човече.
плашат хората, зато и обикаем водите. Модерна жена почила гердани, гривни, а пък окна ви тръгнала да посъзна. Така слики, аз не искам да удумваме хората. Миналата година ги нарекох в клюкарки, аз много се засегнах, но тогава дума си дадох да не удумваме никого. Че кога сме клюкарили, да не сме виновни, че сме най-феномените от цялото село. Я да си гледат работата, клюкарки сме били. Колко си даваш до 5 лева килограма? Че много скъпо. Скъп, ако ги случи, те го искат Кеска Съюз. Те го искат Кеска Съюз. Я виж, всичките са прави. Затова толкова скъп. Момче, дайте да ми кажете, че децата са много гладни. Подари на мен една, че са много гладни. Сама го няма пари, нямаме тук.
Боли, дай си внуче, трите на това изколо. Ама по-дълбока, за да люби в нея тази жива стока. Утре ще ги сготвя. Нямало, ети са хумка, на памки са хумиш, остане баби една малка пумка. Светлингата влиза, тоналите са слутинки боши. Ти не знаеш, не може, дяволи рогати са тези учени. Ти да ги оставиш, час няма да мине, ще плъзнеш из вкъщи, 3 дни ще ги събираш. Аха, мамо, чуки да си жива. Каките такива? Колко се големи. Дай да ги пасеме, да ги върнем си държави. И аз си приберете до един ръцете, и аз си послушайте гласовете, знаете, че хич ли ви понасям. Боя си не просете, оглюбите при мен оставете. Аз ще дрегна малко, вие вън играйте, да и не крещете. Сега се брахме тук, пък ни наляга пулка. Чудили се, мама, какво да си играе. По-тихо, бабе не събуди. Оле, умирам, тичай, боли, тичай, че душичка не ми остана, тичай, бабин сине, изхвали навънка ти с години. Успокой се, баба, успокой се. Дядо, защо ти е турбичка? Да си събирам жълъдец. Защо ти е жълъдец? Да си храня прасенца. Защо са ти прасенца? Да ми дават мъжчица. Защо ти е мъжчица? Да ми мачи колцата. Защо са ти колцата? Да ми вози дръвцата. Защо ти е дръвцата? Да си кладя огънчец. Защо ти е огънчец? Да си топля бабичката. Така ли? Да топлиш бабичката? Сърдитка. Защо дядовото? Дай ми кружка, за да те слушка. За кружка ли ти се плаче? Дядо ще ти донесе малко, юначе.